сравнително пасивна игра. Но може би греша. Играчите ще ни изненадат с... Уърлока може да бъде доста агресивен герой с правилния скил билд и айтем билд. Предполагам, че тук ще ставам свидетели на избор на Некрономикън. Ти какво мислиш? За съжаление трябва да се съглася. Това може би ще е най-разумният билд. Но относно агресивната игра виждаме, че Шок решава да не използва, да не дигне веднага своите Fatal Bonds, ами решава да сложи точка в Shadow World. Мъфин пази своята точка. Да, ще видим какво ще реши да прави, може би ще е малко по-агресивна игра. Двамата все още обмислят своите айтеми. Мъфин вече е готов, започва директно с Нул Талисман и Танго. Докато Шок започва с Ring of Protection, което не знам с какво ще му помогне, тъй като Warlock прави повече Magic Damage. Ами, мисля, че стратегията е ясна и става въпрос за пуш от самото начало. Разбира се, Fatal Bonds мисля, че биха били доста по-полезни за такава стратегия. Но може би ще използва своя Shadow Word веднага върху криповете, за да им напъне кръвта. Докато Мафин започва с Fatal Bonds, на първи дадо те направят кой знае колко много, но все пак успяват да... Хараса е доста значителен. Все пак това са три крипа, ако не се бъркам, които ще успее, два крипа ще успее да завърже за своя противник. И... Ако успее да завърже своя противник с тях? Да, мисля, че това няма да е проблем, тъй като те ще трябва да седят на достатъчно разстояние от криповете, че да бъдат хванати поне за рейндж крипа. Сега ще видим дали Мафин веднага ще използва Fatal Bonds. Чака по-добра позиция, опитва се да измами Шок малко по-наблизо и ето сега успява, но реши да не използва. Ето сега виждаме Fatal Bond. И демиджа лека по лека ще започне да стаква. Само от два крипа Шок загуби 150 кръв. Доста силен билд и Мафин бързо успя да дигне и своя Shadow Ward. Така че със сигурност това е по-добрия начален билд. Но да видим как ще се развият нещата. Нямаме никакви индикации за това какъв билд ще прави Мъфин. Шок съм почти 100% сигурен, че ще направи Ring of Basilius с този Ring of Protection. Честно казвам, няма да се изненадам, ако видим дори Влад в тази игра. Защото целият Влад е много силен пушинг айтъм. Разбира се, инвестицията може би ще е малко прекалено голяма и няма да си струва да бъде завършен. Но играта далеч няма да е толкова скучна, колкото изглежда първоначално. Fatal Bonds прави много демидж и ще прави все повече демидж. Очаквам играчите да го дигат с приоритет, както се е случило от страната на Мъфин. А на своя трети левел Шок решава да вдигне Shadow Word. Което до момента не го използва много и пази маната. Доста пасивна игра от негова страна. О, и виждаме Мъфин, че неговия Ring of Basilius пътува към него и двамата играчи са си наумили едно и също нещо да правят. Интересно ще е да видим кой ще наделее. Може би този, който направи по-добри Fatal Bonds. Мъфин сега успя да хване един от криповете, които беше на по-малко кръв. Но за сметка на това Шок решава въобще да не използва неговите Fatal Bonds за момента. Тя магията си, ето сега използва този Shadow War. Той прави доста демидж, също така хилва и доста добре. Не мисля, че прави достатъчно демидж, за да си струва наистина да се дига тази магия. Бонус демиджа не е двоен, за разлика от много магии. Докато само този един крив повече, който Fatal Bonds хваща, наистина разликата е огромна. Доста интересно, и двамата не проявяват никакъв интерес към руните. Седят и чакат да станат 6-ти левел, може би тогава ще станем свидетели на развръзката на самата игра.
Може би предимството ще е в крайна сметка на играча, който се умее по-бързо да извади своите Arcane Boots, ако това смятат да правят играчите, тъй като все пак цялото комбо на героя е доста, доста скъпо. Биха имали маната на това дори без Arcane Boots, но няма да успеят да се задържат дълго на лейна, ако нямат постоянен приток на мана. Мафин въобще не е пестелив от страна на своята мана и използва своите магии на кулдаун, а не Fatal Bones, който вече е трети левел, това прави доста демидж. И като виждаме пък Шок дига трети левел на своя Shadowlord. Доста old school build. Мисля, че повечето хора играеха така Warlock-а някъде около 2007 година. От тогава насам имахме няколко пача, които малко промениха играта и излезе от мода това да се дига Shadow Lord-а като първа магия, най-важна магия. Да, но все пак тук е едно в едно и нещата са малко по-различни. Ето сега виждаме първи интерес от страна на Мъфин към руната, но на цели мястото. Шок вече е 6-ти левел, дали ще направи агресивно движение и виждаме, че Мъфин всъщност е на малко кръв. Може би ако успее да касне и Shadow Ward на него, но не, той решава да го аутоатаква. Ах, пропусната възможност от страна на Шок, можеше да се приближи още малко. Доста голяма грешка от негова страна, това може да му коства много, тъй като в момента е на малко кръв. Но Мъфин решава да се върне и ще изпусне доста голям демик, голям експириенс. И това ще забави доста неговия левел 6. Мъфин има известно време, с което да работи, тъй като кулдауна на ултимейта е изключително висок. Тъй че следващите 2 минути Мъфин може да избере по-подходящ момент да използва своя ултимейт, който сега трябва да дигне. Точно това и прави. И сега може би ще станем свидетели на First Blood. Защо никой не ще ползва магиите? Шок е на много малко кръв. Защо никой не се ползва магиите? Мисля, че основният проблем е, че рейнджа на Shadow Lord е сравнително нисък. И двамата играчи, ако се опитат да каснат Shadow Lord, който има значително бавна анимация, вместо да аутоатакнат, може би ще загубят, тъй че не можем да ги съдим прекалено много. За съжаление, рейнджа на тази магия не се подобрява с левела, така че още една причина, против която може би тя не е особено ефективна. Щеше да е интересно да видим някоя стратегия с максване на Upheaval и комбиниране на магията с ултимейта, така че голема да може да настигне противника. Доста рискова стратегия според мен, в този етап от тренира не мисля, че някой би си позволил да прави такива експерименти, особено има на предвид, че двамата играчи са опитни. Мъфин миналия турнир стигна до четвърт финал. Ако не се лъжа. Ще видим дали този път ще може да стигне още по-далеч. Той прави изключително силен демидж върху кулата на Шок, която вече е на 350 кръв. Но сега ултимейта на Шок ще бъде off cooldown съвсем скоро. И той ще може да върне услугата на Мъфин. Сега е времето, в което трябва добре да обмисли кога точно да използва своите умения, така че да избута максимално ефективно вълната. В момента разполага с Siege Creep. Може би не трябва да оставя Мъфин да го бутне. И сега трябва агресивно да избута тази вълна за максимален ефект. Както виждаме, Fatal Bond върши доста добра работа в дефанзивна и офанзивен план на играта. Не разбирам защо днес всички играчи от страната на Dire играят толкова пасивно. Да, може би забелязваме някаква тенденция. Това? Би трябвало да се избута в такава ситуация, но Шок решава да изчака и виждаме, че ултимейта на Мъфин съвсем скоро ще е извън кулдаун. Ето сега комбото с Shadow Ward.
Но Мъфин използва своя, така че ефектът ще бъде негитиран. А и доста добра игра от страна на Мъфин, той успя да види анимацията на ултимейта и в същото време успя да денайне дабл демиджа. В противен случай това щеше да е First Blood за шок. Може би нямаше да се стигне чак до там. И сега ще видим малко демидж от страна на шок. Но определено няма да е толкова значителен, колкото демиджа, който неговия противник успя да направи. Доста кръв има този голем, което означава, че шок с тези, от тези Fatal Bond се загуби адски много. И сега Muffin със своя ultimate има възможност да събори кулата на противника си, това и ще направи. Вкарва малко демидж, но това не е основната цел. Имайки преди, че това е единствения стън на двамата герои, този ultimate, шансовете те да умрат не са много високи. И тази игра най-вероятно ще бъде решена в пуш. Ах, шок прекалено пасивен със своите Fatal Bond. Не успя да върне голема за Мъфин. Ай на всичкото отгоре Мъфин успя да денай на голема, който струва, който е доста скъп. И също така дава и доста експириенс. Добра игра от страна на Мъфин. Dire's middle tower is under attack. Тази кола пада. Да, със сигурност си шок няма да успее да стигне на време да е денайде. Това е доста пари в банката на Мъфин. Ласхитвата на двамата играчи са сравнително равностойни. Разликата в голда идва само от тази паднала кула, с която Мъфин води. Но това не, може би ще е достатъчна преднина той да затвърди позицията си и да почне да работи върху следващата кула. Като виждаме, Мъфин се опитва да направи Necronomicon. Има доста дълъг път да извърви до този Necronomicon, има само първата част. Ами всъщност има 1000 голд, така че му трябва още 1250, за да го довърши. А, ти говориш за Мъфин, да. Аз мисля, че и Шок се е устремил в същата посока и гледаха него, който, за съжаление, има само Belt of Strength. Няма финансите, с които разполага в момента Мъфин, който решава да се дотътри чак до неговата база да си напълни кръвта. Странен избор. Маната, по-точно. Кръвта и маната, да, но... Ах, странен избор. Доста по-економично е. Дори само за експириенса да седиш в лейна и си донесеш регенерация с куриера. Както видяхме в първия матч, клеритата, които си носеше Dark Seer. И веднага Fatal Bond от страна на Мъфин. Много е активен. И решава да го остави само на 3 точки и да максне своята втора магия, Shadow Word. Шок, агресивна игра и сега пуска своя голем. Това може би ще е First Blood. Но може би ще има и Return Kill. Да, това е едно. И сега битваме героите. Най-вероятно Шок ще се опита да прави възможно да е много демидж в тази кула. Интересното е, че и двамата играчи са мъртви, въпреки това наблюдаваме как те контролират отново еднаквите си герои за момента. Видиме решенията, които взимат. И сега и двамата ще пресрещнат противниковата вълна крипове. Фармят дори в смъртта си. Не пропуска. Този път не пропуснаха Last Hit. А дали ще успее Мъфин да вземе и голема, това ще е доста голям плюс за него. Голема има изключително висока естествена регенерация на кръвта. По незнайна причина, дори не виждаме колко е тя. Но да приемем, че тя е висока. Но всъщност, според мен, Шок
имаше доста по-голяма полза от тези килове, които станаха. Това със сигурност е така. Тъй като той успя да вземе голда от First Blood-а и Experience, докато Muffin взе само голд. Така и виждаме, че Шок вече е 11-ти левел с две точки в своя Ultimate. Кулдауна им ще падне по едно и също време и ако Muffin по някакъв начин не успее да навакса този дефицит, определено това може да му изиграе лоша шега. Доста интересен развой на събитията, въпреки че Шок загуби по-ранна кула. Muffin не успя да капитализира върху този факт и сега виждаме, че той се насочва към долната руна, която е регенерация. Регенерейшна на... Регенерейшна! Това на голема е 25%. 25% в секунда? Е, или не, 2,5 може би? Е, 25%. Това е ненормално. В смисъл, със сигурност не е така. Но... Не, кой знае? Най-вероятно в Википедия пише. Рядка ситуация е да се наблюдават тези два героя един срещу друг. Виждаме, че играта все пак е интензивна. Сега Шок с доста по-агресивна игра наистина използва своя Fatal Bond веднага, щом видя възможност. Интересно е също така да разберем дали двамата играчи ще игнорират Upheaval като цяло. Виждаме, че Шок е вдигнал една точка в стат вместо своя Upheaval. Дали също ще направи Muffin. Все още смятам, че това може да бъде Game Changer и наистина да бъде използвано достатъчно ефективно. Нещо интересно, а куриера, да, виждаме Necronomicon за Muffin. На първи левел е готов. И предполагам, че тук пътува и Necronomicon-а за Шок, което е така. Може би това ще е първата кула, която ще падне в полза на Шок, като той успее да използва ултимейта си върху Muffin. Съм сигурен, че веднага ще го направи. Сега най-вероятно чака да пристигне тази вълна от крипове, за да им сложи Fatal Bond на всичките. И сега доста внимателно изчаква Muffin да се приближи, но Muffin има преимуществото тук, използва ултимейта си пръв. Сега Шок ще успее просто да избяга от ситуацията, което му дава страхотно предимство над неговия опонент. Ще може Виждаме... да... Да, кажи. Виждаме, че Muffin просто си остави голема в гората без да се движи. Доста слава майко от негова страна. Може би реши, че това е изгубена гонитба. Но може просто да насочи голема в лейна и да вземе малко ласт хитове с него. Негов избор. И както виждаме, Шок води доста убедително по клас хитовете. Една страхотна руна за пуш. Шок няма кой знае колко мана. Този голем може би доста бързо ще се справи с тези иллюзии, тъй че те няма да са фактор. Един шамар и едната си отиде, а другата просто ще изгори от AOE демиджа на голема, който всеки момент ще падне. Доста време се задържат тези големи. Шок сега ще предпочита да се върне до базата и да се върне на подръката. Прави същото, въпреки че нямаше много голяма нужда, кръвта му беше почти пълна, маната също. Не разбрах точно защо се върна, може би за да изкарчи малко пари за телепорт. Или за да помисли за живота си и някакви неща, които може да промени в тази игра, за да се върне в правилната линия. Той успя да навакса от към Experience. За съжаление, неговия ултимейт е в кулдаун. И сега играта е на страната на Шок, който след като избута тази вълна, може би най-следна ще реши да играе малко по-агресивно и да се опита да свали противниковата тиер едно кула. Тогава обаче Muffin не успя да хване с Fatal Bond с Шок, хвана само всичките крипове.
Мисля, че на този етап наистина трябва да се концентрира изцяло върху пуша, тъй че дори да не успее да хване Мъфин, не трябва да му обръща чак толкова много внимание. Трябва да се опита, ето сега, примерно в тази ситуация, просто трябваше да прави възможно най-много демидж върху кулата, тъй като беше абсурдно да стигне на време до тази руна, каквато и да беше тя. Сега може би си струва просто да използва голема, колкото да свали тази кула и да направи демидж на следващата. Много предпазлива игра от страна на Шок. Не знам защо си пази ултимейта. Виждаме, че Мъфин беше последният човек, който го използва и неговия ултимейт. Вече е off cooldown. Той решава да го запази. Дали ще успее Шок да... и да предаде кулата си, но... Не, Мъфин се отказа да атакува кулата. Трябва да е внимателен с този голем. Тега ще загуби голема си. Това беше ужасно майкро страна Шок. Поне успя да вземе кулата. А Мъфин прави сериозен опит да се самоубие, не успява. Сега той скоро ще има Necronomicon Level 2 и своя ултимейт на разположение. Може би сега е неговия момент да направи опит върху тир 2 колата на противника си. Добър голем и ето го апхивал, за който говорях, който се оказва напълно неефективен. Може би не е най-правилния скил билд. Радвам се, че успях да го видя в тази игра. Но на по-висок левел, разбира се, ако играш са близо, това ще е ключово умение в решаването на този сблъсък. Особено ако и двамата играчи го пуснат, седат на едно място. Би било страхотно, но се съмнявам. Имам усещането, че играта е сравнително бърза, имайки предвид героите, които наблюдаваме. Доста е интензивна. Сега и този голем ще се измине. Кулата, кула. За щастие този крип не умря от Fatal Bonds, иначе Шок ще да бъде шокиран от 500 pure damage. Никога не е приятно, когато това ти се случи. Сега според мен Мъфин ще касне просто Fatal Bonds и ще успее или ще чисти криповете. При следващия си ултимейт според мен тази кула ще падне, играта ще свърши, така че Шок трябва доста да се оптимизира действията. Ами виждаме, че и той сега има Necronomicon Level 2. Неговия ултимейт съвсем скоро ще е Elf Cooldown. И ще видим тогава какво ще се случи. Доста странно решение, имаше шанс този катапулт да го последва и да почне да бие по кулата, но нямаше крипове наблизо, които му привлекат вниманието. Трябва Шок наистина да е изключително предпазлив в подобни ситуации и не трябва да дава и най-малкия шанс на Мъфин да прави повече демидж върху тази тир 2 кула. Това има Fortification, но кулата му е на доста малко кръв, докато кулата на Мъфин е непокътната въобще. Шок има известно предимство от към голд, води с около 1200 и с около 1700 experience. Има своя шанс. Определено показателите са в негова полза и трябва да направи нещо по въпроса, ако иска да бие. Сега има перфектната вълна с 2 range крипа с катапулт и неговия ултимейте off cooldown и има Necronomicon 3. Това е перфектната ситуация, единствената, която той трябва да използва, за да унищожи тази кула преди Мъфин да му върне услугата. Но той решава да гони с Necronomiconите Мъфин, вместо да използва ултимейта си сега и да направи наистина чудовищен демидж на кулата. Той седи между тир 2 и тир 3. И сега виждаме, че Мъфин вече има своя ултимейт. Най-вероятно ще го използва дефанзивно. И това може да е краят на играта. Да! Radiant's middle tower has fallen. Той нямаше Fortification. Да. И Мъфин загуби. Доста е жалко. Подцени опонента си доста... Просто накрая на нещата наистина всичко изведнъж се нареди за Шок. Ако не се беше възползвал тази възможност, със сигурност ще загуби играта. Поздравления и на двамата играчи.
И Мъфин отново отпадна.